Здравейте, скъпи приятели! Днес ще говоря на тема за служителите. Често хората, които са в служение на Бога, са подложени на критика. Заради несъвършенство. Заради допуснати грешки в старанието им да бъдат полезни на другите. Днес аз разглеждам част от Божието Слово, като уточнявам, че съм абсолютно добронамерена и към двете страни, и към критикуващия, и към служителя. Библията споменава за много грешки, допуснати от великите Божии служители, като започвам от Авраам, Моисей, Давид и други. В основата на моето разсъждение е един стих, който се намира в Притчи 14.4, който ни казва така: където няма волове, яслите са чисти, но в силата на воловете е голямото изобилие. Сега, ако си представим един обор без волове, който е хубаво почистен, но в него не влизат животни. Там винаги е чисто и подредено. Но нивите около този обор няма с какво да бъдат изорани. Такива ниви не раждат храна. Там, където има волове, оборите са мръсни, но има храна, защото има волове. 1 Коринтияни 2 глава, 9 до 10 стих. Защото в Моисеевия закон е писано да не обвързваш устата на вола, докато върше. За воловете ли говори Бог или за нас? Когато Божието Слово говори за воловете, говори за Божиите служители, които работят на Божията нива и те правят Божията нива да дава плод. От тук ние разбираме, че където няма волове, яслите в обора са чисти, но нивите са празни и в тях няма плод. Божията нива е пълна с плевели, защото няма кой да работи на нея. Когато има служители, които да обработват Божията нива, тя дава много плод. И както при Авраам, Моисей и Давид има упоменати несъвършенства, описани в Библията, така и при днешните служители на Бога също са възможни несъвършенства от различен характер. Затова бъдете насърчени да работите за Господа. Защото ние никога няма да бъдем по-съвършени от Авраам, по-съвършени от Моисей или от Давид. И нека се радваме в плодородието на Божията нива. Насърчавам.